Много ми е приятно да кажа добър вечер на Мария Спирова в студиото София, а не по скайп от Лондон. Но пък, днес каква тема има за ваш коментар за началото. Няма да ви карам да коментирате Бен Уолас и Амазон, нали, той беше казал нещо подобно. Че трябвало да благодарят украинците по-сърдечно. Да, има една такава тенденция изведнъж всички да искаме от украинците да ни благодарят за нещо, намираме за така. Uh, умерено безвкусна, но така на фона на това какво се случва в, на нашите ширини, И бедно лъс да ни е косура. Нали? Да. Uh, Радев, който днес вече говори едно към едно като Путин. Ами не, той не е от днес това. Днес, според мен, изби а, така голямата му, голямото му лично унижение от това, което преживя лице в лице с а, Зеленски. Намери се на сигурно място, тъй да се каже, а, на Рожен. Жалко за този събор, жалко за Рожен. Аз не смятам, че всъщност всички, които се събират там, много желаяха да, да чуят тези неща, но така или иначе той реши, че това е добра платформа за неговите политиканствания. Вижте, тук се случва нещо съвсем просто, от известно време на сам. А, мисля, че обаче ние трябва да си дадем сметка, че Радев сам по себе си осъзнава, че не може да влияе на външната политика на България. Ние все още сме парламентарна република и за всички, включително и за съюзниците в Европа, е ясно кой определя външната политика. Слава Богу, не е Радев. Радев не казва това, за да впечатлява когото и да било навън. Той не може да ни опозори, тъй като той е сравнително ясна величина, както и самия ви изтъкнахте отдавна за службите за сигурност на, на НАТО. Ясно има колко е натовски генерал и колко е руски агент. Това са известни факти. Въпросът обаче е друг. Аз не споделям недоумението на Боби Сандов защо той прави това. Прави го за вътрешна употреба. И то работи. В интересни сети, ако има нещо, в което Радъв е умел а и винаги е бил много обигран, въпреки така в момента вече личното си обострение, ние виждаме един човек, който е много по-малко хладнокръвен и много по-втреперен и озлобен, но отново, втреперената озловеност има своята, има своята ценност у нас, тя се разпознава като някакъв вид искрена мотивация, дай да го кажем. Това, което той прави, е да се позиционира. За мен няма никакво съмнение, че той се позиционира политически за след края на мандата си и на него никак не, го, не му пука дали ще го харесват в Европа, ако стане а, премьер, например. Както виждате, Орбан никой не го харесва в Европа. Премьер, премьер ли е, цяла Унгария ли му е бащиния, бащиния му е, с точно същия подход. А, няма никаква причина да се чудим какво носи това на Радев. А, а, носи му Орбан точки. Тоест, той ще краде в ловните полета на Нинова и на Костадинов. Защото той даже този електорат той, той не, не е безкрайна. Органична. Напротив, ето, това е. Значи, ние не бива да разглеждаме тия процеси като статични. Това, че някой не е конкретно фен на, на възраждане в, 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 в техните ексцесивни състояния, в, в нали, антисемитските антисемит, им изцепки, в, в антиетническите им, антигей изцепките им, в, в така техния режим на хулиганство, в, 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 който работи за част от електората им, ние не бива да смятаме, че в, само хора, които симпатизират на възраждане, се съгласяват по една или друга причина с а, тотално фалшивата версия на реалността, която Радев представи отрожен, Рожен, че Укра... Украина настоява да води тази война, Русия настоява да я води, Украина настоява да се защитава. А, това е неоспорима реалност, но това не пречи на много хора а, да не желаят да живеят в нея и да харесват хора, които им я при... закриват, просто така хвърлят черчето отгоре и тя вече не съществува. В този смисъл, ние наистина не, не трябва да се... Um, заблуждаваме, че um, изразените от Радев um, um, колебая се каква е цензурната дума uh, в този момент, uh, um, така um, позорните лъжи, които изрече. Особено момента, в който каза, че Европа била плащала сметката. Ама чия държава е разрушена? Чии хора измират всеки ден? Как така Европа плаща сметката? Украина е плаща сметката на тази война, която се води срещу Освен нея. това, Европа плаща по-малко за природен газ, апропо. Не за Бога, нали, като... нали, това не. просто не е, не е смислено. Но тъй или иначе, това е популярна теза, че ние тук се извътряме сега. Виж, на мене ми струва повече шопинга от а, Била, защото ние тук подкрепяме Украина. Това е теза, която работи, тя работи за много по-широк кръг от населението, отколкото хората, които, ам, как да кажа, се изповядват като поддръжници на възраждане. Той се цели в тези хора да си разшири кръга. Впрочем, като говорим за възраждане и зарожен, ето първо този кадър, защото е много интересно. Какъв е този кръг от хора, към които... А не, другата, за Сопот. Сопот едно и две. За кмета на, на, на Сопот, който е бивш член на БСП, казва се Деян Дойдов е слезал от своя Харлей Девицън, за да се качи като една нинова на, на кон. И, Аз мисля, и... че това е до някъде обидно за госпожа Нинова, това сравнение, но... Да, именно и, и тя Аз имаше мисля, една с... не просто не естетически но някакси... това, това, е, това показва ли цинизма на, на, на този национал популизъм лицемерието? Знаете ли, не защото в а, изживяването на този национал а, популизъм а, тези неща са синкретично абсолютно синхронизирани на нас това ни се вижда противоречиво и цинично, защото ние не сме вътре в тази общност на самите тях, на практика, тези неща са им съвършенно естествени. В цялата си видима безпорядъчност за нас. И аз съзнам защо. Защото ам, този тип национализъм не е основан а, на нито едно от нещата, които речево се твърди, че той е основан. Аз съм дълбоко не съгласна, че... Ам, поддръжници на възраждане а, или хората, които ходят на рожен, които също не бива ние да, да свесваме да, в да, една група. Едно. Да, мразят да речем Америка и всичко американско, като например един такъв мотор. Не, а, те по-скоро имат усещането, че са оставени назад в праха. А, те харесваха Америка и понеже фактически не си получиха американската мечта, мечта за това са ядосани. Нали? За това и не виждаме нали, да са везени куфарите и да са тръгнали към Москва. Тук седят, където е хубаво, мирно и има достъп до Харли Дейвидсън и гориво, с което да го караш. Тоест, това не са хора, които автентично мразят Америка. А, те са хора, които а, не обичат чувството за изостаналост, а, което тая периферност, в която живеем, им създава. И както и тези а, дори депутатите от Възраждане се оказва, че техните. Добре вакцинирани, а, добре обслужени в, в Евро. В невро, не, това не са хора, които не обичат но, Запада и неговите числа. Но, ето го, това е, заради който се е сезирала прокуратурата днес, в един телеграм канал на Възраждане, за който Косадинов сега казва, че не бил официалният телеграм канал на, на Възраждане, се появи ето този колаж, който е отвратителен. Това е Мони Паси и нали, ясно е посланието. Сега ние трябва да си дадем сметка, че а, всички граници на допустимото ударна бяха прелетени. Значи това е наистина на нивото а, а, Украина настоява да я нападат и бомбардират всеки ден. Е, нали, този колаж, който е смразяващ, също е на това ниво. А, това обаче е ниво на чупене на тези а, цивилизационни табута, отново за една, за една общност, която се чувства провинциализирана, която се чувства непрекъсна, не, се чувства като един малки деца, които а, някой им чете лекции. Това не се прави, така не се говори, това не се, а, така не се мисли. А, на практика те триумфират именно през такива чупения на табута. Те казват, ти ще ми казваш е политическа коректност, как не се говори и какви колажи не се правят. А, това е борба за чувството за контрол. А, Хората, които а, подкрепят национализма, така както той им се подава в момента в България, те имат чувството, че им е взет контрола над живота им и това е техният символичен начин да си го върнат. А, излиза някакъв а, костюмар, а, някакъв Христо Иванов или който е там и казва, бе, трябва да говорим цивилизовано и с търпимост. Е, аз па няма да говоря цивилизовано и търпимост, ще направя този колаж. Защото аз така се заявявам в опозиция, аз така се съпротивлявам и се отстоявам на потока на. Едни прекалено бързи промени въобще в и... тъканта на живота, които аз не разбирам и не искам да участвам в тях. И компенсиране на липсите, на дефицитите, както се казва. Това са едни съвсем реални дефицити, обаче. И аз, именно за това смятам, че сега повече от всякога е важно в а, този вечер наистина съвсем разпадащ се разговор между нас а, да навлезе а, някакво а, състрадание е, едни към други. Защото аз мятам, че наистина последните наистина 30 години от живота в България, от която и страна на някакви идеологични барикади да сме се намирали, се оказа травматичен. Ние всички сме супер травматизирани от това какво се случи, защото не се случи нищо от нещата, които всеки един от нас по-отделно или нашите семейства, или нашите групи са очаквали. Ние всички сме еднакво фрустрирани. Това се вижда съвсем ясно. Една седмица всички от едната страна ругаят, прайда, защото той ги обижда естетически. След което една седмица всичка да се рогаят пилона на Рожен, защото той ги обижда естетически. Тоест ние вече сме стигнали до момент, в който тъй като ние сме всички еднакво разочаровани от това, което се е случило в животите ни, сме неспособни да а, гледаме на бъдещето си като на нещо, в което е възможен консенсус между нас. Това трябва веднага да се преразгледа. Как? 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 Това, което става сега с правителството, това, че Борисов е а, шеф на външната комисия, че комисията по корупцията е председателствана от ГЕРБ, че Пеевски е в, също в комисия, правна комисия и така нататък. Вие, нали, виждате, в демократичната общност скандала е невероятна. Нали? Само Тързиев липсваше, за да, да привнесе още. Някой казват, че изборът бил между холера и чума, обаче като гледа човек Путин и Радев, не е точно така избор. Избор. Какво казвате? Вие сте вече в София доста време и чувате гласовете. Как ще се обединим? Избора не е между големи първото... и чума. Ам, и няма да се обединим. Значи, колкото повече а, от една страна се казва, ние трябва да сме обединени. На, напротив, нали вие Защо казахте това? Не, не, че, не. че обществото се фрагментира... Обществото фрагментирал... няма да се обедини, защото сега в крайна сметка а, толкова дълго са ни разделяли а, и ние сме се така вживявали в това. А, тук аз не казвам, че е възможна някаква а, хармония, като от а, а, такава по песен от 80-те. Не. А, вижте, да се върнем назад във времето само за момент. Свободна България. В кой момент... Това е някакво хармонично място, където ние тропаме хора заедно на улиците. Не! Цялата политика на демократична България, откакто такава съществува, едни хора се бият по главите с стояги с другите. Ние сме в постоянна междуособна война, откакто правим политика. Това е нашето нормално. На практика това, което трябва да глъпнем е, че значи, ние никога няма да се харесаме. Тук въпросът не, не опира до това, опира е действително в какви моменти е много важно да се изтърпим за общото благо. Тоест, ние трябва да започнем да дефинираме общото благо. Това казваме и всъщност нещо, което в момента политиците в а, не коалицията не правят. А, значи, те са в обяснителен режим. Всеки ден някой се обяснява, ама защо се налагаше нали, Бойко да е на ето тая... Нали, Като казвате политиците, кои политици? Имам предвид. Не село. Нито, дърб, а, да нито, герб не се... Нито не значи, герб знаят обяснява. нещо, което ние никога не можем да разберем. Демократичната общност, което също е доста странно а, като, а, като име за нас. Но да речем, че тези, които не сме били никога известни с това, че поддържаме ГЕРБ, така да, да ги разделим, а, ГЕРБ винаги са съзнавали, и за това са все още до някаква степен политически успешен проект, силата на това, ти да зададеш наратива. Това, което сега тази не коалиция трябва да прави, особено не страната, която се оправдава ПП и ДБ, е да зададат а, наратива, не непрекъснато да реагират на това, на, нали, на някакъв изстрел по техен адрес. А, като да се върнем към разговора, който имаше с Боби Сандов тук, а, а, добър въпрос е, например, защо новото правителство и да речем новия министр на околната среда не зададе, а, на, не зададе тон на дневния ред, да речем, опустиняването на България, водните ресурси, неща, които независимо аз дали харесвам Путин или не, и дали човека до мен харесва Зеленски или не, еднакво ще ни поразят. Еднакво няма да имаме вода за пиене и няма да имаме реколта. Няма никакво значение кой кого харесва във външната политика. Тоест, има много неща, а, които ни обединяват по начин, който е абсолютно неизбежен. И тук вече не става дума за това кой как интерпретира някакви събития отвъд Черно море. А, и ние имаме златния шанс да реинтерпретираме реалността. т.е. сегашното управление, което действително в момента е по-добро от всяко друго управление, което нови избори могат да създадат. народа каза, герб го избираме. Ние не можем да преодолеем с 65 човека или там колкото и да е факта, че има голямо количество хора от нас, които се доверяват на Герб, харесват Бойко Борисов и така нататък. Ние трябва да живеем с тия хора. И, да, и заедно не само хляб да чупим, но и вода да пием. Това е много важно. И тук наистина едни политици, които могат да погледнат малко отвъд факта, че нали, денонощно към тях се пускат някакъв приятелски огън, неприятелски огън, смесен огън, какъвто и да е, не трябва да кажат, политиката и държавата служи за много неща. Основно обаче служи за оцеляването на подопечния и народ. Той е народ, затова е търпи тая държава. Тоест, важните въпроси са, ще има ли хемос, а, кой ще плати по какъв начин за него, какво ще се случи с площадката на Белене. И ние как да направим, че да не затънат и там милиарди, защото тия милиарди ще ни трябват да, се, е, да започнем много бързо да развиваме държавата инфраструктурно, така че тя че да издържи на това, че този свят се сгорещява, няма вода или пък има наводнение, че това са вече новите крайности. Ние ще живеем по тези начини. Ние наистина Живеем в свят, който много скоро, много малко ще се интересува от нещата, които в момента ни а, така ангажира вниманието във фейсбук. И политиците би трябвало да могат да ни представят този нов наратив за много близкото ни бъдеще, а не да ни се обясняват постоянно, кой в коя комисия е. Защото това би могло, ако имахме лукса, да живеем в един стабилен свят, в който е ясно откъде идва следващия ни чек и къде ще ядем и къде ще пием, да се занимаваме с тези неща. Ние нямаме този лукс. И един политически елит, който все пак иска да има, да оцелее народа, с който държавата да се храни, защото той се храни от нас, би трябвало да може да ни изведе в това мислене. Ще стане ли това? Аз смятам, че има шанс да стане. Дали ще стане, не зависи от мен, тъй като аз не съм в правителството. <съкък> а как ще се отрази това на местните избори и колко дълго ще бъде правителството? С едно изречение. Това, което Вие казахте в тренчването, кой е председател и кой не на комисиите, при положение, че идва сушата. А, вижте, мисля, че това е големия въпрос към българския избирател. А, за какво гласуваме? Дали за да си отмъстим за някакво минало, било то близко или далечно? или гласуваме, за да можем да оцелеем в близкото си бъдеще. Това е валидно в голяма степен и за местните изборите, като имаме примера с, с Перник. Става ясно, когато имаш едно непрозрачно управление, което се прави от името на някакви частни бизнес интереси, за частни бизнес интереси, хората остават без вода. Отма, по средата на януари. Има абсолютния шанс това да започне да се случва на други места в държавата и в София, която е един изключително Пренатоварен град, чисто а, популационно, а, чисто демографски. А, на нас ни трябва най-малкото прозрачно управление. А, от, кого, от коя политическа партия или партии можем да постигнем някаква прозрачност, според мен е сравнително добре документирано.